О, куче! Много око. Абе, стига с тия... Скриве. Тя е шафьор. Екстра. Екстра, научи и тя да е шафьор. Тя е шофьор. се стигне се. Това драги. Че от сега насумствено. Това е от сега. Моля да те чака мълчи, бе. Мога да дойда? Взе си там. Не. Геров. Страни. Не си взе там. Не бе. Защо не? До морето. Циферич, въздух, гора. Наведе се камъни, изправи се ветър, обърне се циганите. Горе-долу. Добре. Я кажи го, кажи го. Наведе се камъни, изправи се ветър. Обърне се циганите. Това бил Балчик. За Балчик е също Аре. Ами от тогава, като се с колата.